Всичко започна така. През 1975 Microsoft промени всичко. Altair Basic развърза ръцете на програмистите и им даде свобода в работата с персонални компютри. А след това и платформата за техните приложения MS-DOS. И DOS постигна невижданото, направи компютрите достъпни не само за специалисти и ентусиасти, а за всички. Голямата революция обаче избухна през 1985, когато Windows отвори прозорците към света. През 1991, след още много революционни технологични постижения, дойде Visual Basic, който позволи на програмистите да виждат отвъд своя код, направо в сърцето на приложенията. През 1992 се появи и Windows for Workgroups и обедини компютрите с една цел – по-голяма ефективност за бизнеса. С всяка изминала година Microsoft технологиите ставаха все по-високи и достигнаха облаците. Роди се Windows Azure и издигна разработчиците и IT специалистите до невиждани висоти. А сега всичко започва отново. Дни на Microsoft 2012. Пригответе се да вземете всичко.